Господ ще признае всяко ваше усилие в стремежа да стигнете до определеното от Него за вас. Когато не сполучите, когато пропаднете в някой грях, не мислете, че не можете да се молите. Че не сте достойни да дойдете при Господа. Дечица мои, това ви пиша, за да не се грешите. Но ако се греши някой, имаме ходата и при Отца, Исуса Христа праведния. Той с протегнати ръце чака да посрещне блудния син. Идете при него и му кажете вашите грешки и неуспехи. Помолете го да ви даде сили за нови старания. Никога няма да ви разочарова, нито ще злоупотреби с доверието ви. Изпитания ще имате. Така Господ изглажда грапавините в характера ви. Не роптайте, защото правите изпитанието още по-тежко. Почетете Бога, като се подчините с радост. Търпеливо понесете натиска. Дори да е извършена неправда спрямо вас, запазете Божията любов в сърцето си. Пази езика си от зло и устните си от лъжливо говорене. Отклонявай се от злото и върши доброто. Търси мира и се стреми към него. Очите на Господ са върху праведните и ушите му са към техния вик. Христос знае силата на изкушенията над вас, познава съпротивителната ви сила. Ръката му е винаги протегната със състрадание и нежност към всяко страдащо негово дете. Той казва на изкушените и обезсърчените: дете мое, аз за теб пострадах и умрях, не можеш ли да ми се довериш? Предай на Господа пътя си и уповавай се на него, и той ще извърши очакването ти. Той ще ти бъде като сянката на голяма скала в пуста земя. Казва: елате при мене и аз ще ви успокоя. Спокойствие, което светът никога не може да даде, нито пък да отнеме. Думите не могат да опишат мира и радостта на онези, които приемат и вярват в Словото на Бога. Изпитанията не могат да смутят такъв човек, обидите не го дразнят. Личното аз е разпнато. Ден след ден задълженията му може да стават по-тежки, съблазните му по-силни, изпитанията по-свирепи. Но той не се разколебава, защото получава сила, равна на нуждата си. Христос пожертва всичко за човека, за да му даде възможност да спечели небето. Сега е ред нападналият човек да пожертва за Христос и да спечели безсмъртна слава. Онези, които имат известна представа за величието на спасението и за неговата цена, никога не ще роптаят, че трябва да сеят със сълзи. Че изпитанията и себеотрицанието са жребият на християнина в този живот.